Ако искаш да свалиш излишните мазнини, тези зеленчуци ще ти помогнат. Последният ще ти помогне най-много. Първият са броколите. Те са един от най-подценяваните, но мощни зеленчуци, когато става въпрос за отслабване. Пълни са с фибри, които те държат си дълго време и така намалят желанието за допълнително хранене. Освен това съдържат и антиоксиданти, които забързват метаболизма и подпомагат изгарянето на мазнини, без да добавят излишни калории. Вторият са краставиците. Те съдържат над 95% вода, което ги прави идеални за хидратация и изхвърляне на задържаните течности. Ако често се чувстваш подпухнал или ти се подува коремът, краставиците ще помогнат да се почувстваш по-лек и ще улеснят изгарянето на мазнини. Освен това, може да ги ядеш в големи количества, без да се притесняваш за калории. И третият е спанакът. Той често е подценяван, но всъщност е супер храна, ако искаш да влезеш във форма. В него има комбинация от витамини и минерали, които буквално зареждат тялото ти с енергия. Спанакът е нискокалоричен, но пък ти дава усещането, че си се наял, без да си изял нещо тежко. Освен това, помага на храносмилането и намалява възпаленията, което прави отслабването по-лесно и по-бързо. Последвай ме и сподели на приятел, който не знае, че тези зеленчуци помагат за отслабването.